втори старт на клас MX. Най-моторния клас 10-30 души са на 5 секунди до старта. Трето място за номер 99 Марио Георгиев с мотоциклета Газ-Газ от МСК Яблоница MX. Един много добър състезател, малко лош втори манш. Наградата ще му бъде връчена от Валентина Стоянова. И трети номер Лъчезаров Чаров с КТМ от MX Етрополе. Аплодисменти! Много тихо, не чуваме нищо. Силни аплодисменти за победителя в MX 85 и това е номер 8 Павел Марков от Панчо Рейсинг, град Гоце Делчев. Тези момичета, които ви дават наградите, бяха по-малки от вас, когато започнаха да идват тук. Докато не се пенсионират, ще раздават награди. Благодаря, момчета! Горе купите аплодисменти, те го заслужават. Имате още награди и това са наградите от Бардал. Да сте ни живи и здрави, заповядайте в публиката. Клас MX 65. Трето място е мотоциклетистът с номер 12 Николай Павлов от М6 Yamaha Racing Team. Аплодисменти! Купите Мелания Ракчиева. Втори в класирането за деня е Никола Мотавчиев от Панчо Racing Team Гоце Делчев с номер 25. И победител номер 77 Кристиян Андреев с КТМ от МСК 7 Motor Racing Team. Аплодисменти! Награди ще получите и от фирма Бардал.
Усмивки, горе ръцете. Браво, момчета, да сте ни живи и здрави. И сега чакаме най-малките на днешното състезание, а това са трето място за номер 77 Никола Андреев, мотоциклет Хус Варна от МСК СВ Мото Рейсинг Тим. Аплодисменти! Прическа като на самурай. Браво! Купите Александра Димитрова. Второ място, номер 17, Георги Георгиев с мотоциклет Газ-Газ от М6 Ямаха Рейсинг Тим. Мартин Тодоров изглеждаше точно така през 79-та година, тук в Самуилово на трасето под селото. Ако е наблизо, мога да му покажа снимка за доказателство. Тъй като той е треньор и на първия, победителя в днесния клас на MX50, Радостин Присадов с номер 22, състезател на М6 Ямаха Рейсинг. Някой да го качи. Аз така качвах Мартин тогава. Но беше доста по-тежък. На снимката ще го кача след това, ще го види. Аплодисменти не чух, те заслужават най-много аплодисменти. Челта беше по-висока от тях. Браво, момчета! Браво на всички! Благодаря на родителите и на треньорите, на всички деца. Защото спорта възпитава. Те от моторите слизат по-бързо. Клас MX1. Трето място за Марти Ангелов с мотоциклет 555. Михаела. Тук пак те награждавахме преди 15 години. Марти беше като тия в MX50. Нали така? Имаше снимки. Трето място, второ място за номер 11 Габриел Недялков с Хус Варна от МСК Ябланица MX. И най-добрия в клас MX1, безспорен победител номер 98 Емилиан Георгиев от мотоклуб Бобошево. Аплодисменти! Дигнете купите тримата един път. Абе. Клас MX2. Трето място за номер 72 Велиян Драгомиров с Газ-Газ от МСК Севниво. Второ място Любослав Алексов Air Max Racing с номер 55. И победител в MX2 Данаил Стефанов от МСК Ябланица.
клас MX 250. Да се готви. Дигнете ги по-високо, бе, не са толкова тежки. Трето място в клас MX 250 Румен Станков с номер 38. Иди да дава награди. Второ място за номер 163 Георги Георгиев с мотоциклет КТМ. И победител номер 19 Александър Ленев. Благодаря ви, момчета. Клас MX ветерани. Трето място Цветомир Иванчев с мотоциклет номер 76, марка Газ-Газ, Панчо Рейсинг Тим. Това са MX сеньори. Захари, айде Захари, идвай да прочете. Второ място е емблемата на Мездрея Спорт, номер 225 Захари Томов. С мотоциклет, как му беше марката? Хонда. Те правят много хубави косачки, агрегат. И победител е Васил Стоянов от Кипен MX Racing Team. Идеално е. Алекс, кой ще стане? Преди да наградим последния преди да наградим последния клас MX, ще връчим 3 индивидуални награди. Едната от които е на Иван Гълбов за принос в развитието на мотоциклетния спорт в Самуил, община Петрич. Тук ли е Иван Гълбов? Иван, Илян, даваме на Кристиян. Втория, който ще получи такава награда е Мартин Тодоров. Тук ли е Марти? Мартин Тодоров от М6 Yamaha Racing Team. Или един от неговите състезатели. Няма го Марти, после ще го дадем. И Димитър Тасев. И той се, Велик Личунов ще връчи наградите и на тримата. Това са хората, с които започнахме да правим мотокрос преди 16 години. Последния клас, но не по значение, това е клас MX 450. Трета позиция за отбора на домакините и Велик Личунов с номер 31. Мотоциклетен спортен клуб Калабак 1969 година. А това е наградата от жена му, което качва на... Да са му живи и здрави. Третото ще е момче със сигурност.
второ място, номер 171 Колю Карастоянов от спортен клуб Дизел Юнак. И сега, ако трябваше да награждаваме Анатолий с 8 деца, къде ще да застане, мога да отидем отгоре на камиона. Затова пък не Анатолия ще наградиме номер 172 Денислав Драгомиров, М6 Ямаха Рейсинг Тим. Той е с мен, само малко, но не може да дойде. Много е малко. Точно така. Деца искаме на стълбата. Аплодисменти! Една награда, която ще дам от нашия клуб МСК Калабак и Гранд При Петрич. Тя е в памет на Добромир Добрев. Тази година правим 10 години. Забравихме шампанското. Има детско шампанско, нека всички деца се вземат по едно, а другото, който желае. Вземете по една бутилка шампанско. Да видя кой е най-малкото дете на трасето, което ще изтегли наградата за публиката. Ето го виждам едно. Може ли да го ползваме? Под наем. Той е момиченце. Защото колата е дамска. Момичето го занаграждавам. Вземете по една бутилка, раздайте на публиката. Гледам, че се притесняват повечето. Който си харесате, на него дайте шампанско. Така, дайте ми кутията. Аз съм си ги набележила. Само ако може да му свалиме това горнище. Чакай. Вижте момичето. Чакай, ще карам. Дай назад малко. Стъпна върху на Чичуров билет. Покажи го първо на това, не искам. Обърни го обратно и го покажи на Чичото с камерата. И сега ще прочетем името. Антон Михайлов. Има ли тук Антон Михайлов? Телефона. Хайде телефон 0876. Пиша ти. 0876 08 26 17. Разговорител. Няма беше. Да видим кое са.
Михайлов, номер 0876082617. Той ще е победител, просто трябва да го открием. Ако го познавате, може да ви да го позволите, но това е номерът, това е телефона. Това е човека, който ще спечели автомобила. И е добре да се свържи най-бързо, поне да се свържи с нея. Номер 0876082617. Това е ми телефон. Благодаря на всички, че бяхте част от нашия празник. Благодаря на състезателите, треньорите, родителите, че наистина помогнаха и това състезание да премине по най-добрия начин. Благодаря на всички организатори, съдии и спонсори, които виждате на стената зад мен. Защото без тях това няма как да се случи. А сега имате още време да идете към изборните урни да гласувате.